час опитам да забият на там. Вие се опитайте да го свържете е тук. Абе не горе, бе. А, то в Куртинската. Да. Да, малко. Няма да се получи в крака, иди да го завием навътре. Удакто! Аре, бе, Али! Ето! Не обия първи, яде! Вътре, бе, човек! Да, бе. Ти го вътреш навънка и да! Да, ти го видя! Няма стара! Ма не, те останаха последните четири! То процента! Сега ми го изтрябваме! Имаме са тепло! Става, да но се окажа прав! Свое! Да бъда! С теб! 100%! Аз бях! Добре! Ти си разбира!